Преди да видите репортажа, трябва да имате представа каква е разликата между Ротари и Ротаракт. Ротари е организацията майка, както се казва. Ротаракт е проект на Ротари, т.е. тя е младежката организация на Ротари. Това е Стоян Ангелов. Той членува в Софийския Ротаракт клуб „Витоша Изгрев“. Ротари и Ротаракт са интернационални организации и като цяло, когато един клуб започне инициатива, обикновено много други клубове се включват в инициативата. А това е Йоана Цветанова. Тя е президент на Ротаракт Уестминстър в Лондон, в която членуват близо 30 ротарианци от целия свят. Преди година двата Ротаракт клуба решават да реализират общ проект. Първоначално всичко беше един зародиш, който ние се чудихме на къде да насочим енергията си. Свързахме с училището в Надежда Луи Брайл и от разговори с ръководството стигахме до извода, че нещо, което липсва в този момент, беше брайлови машини. И успяхме чрез спонсорството на един ротари клуб в Лондон и ротари клуб в София да съберем 2000 паунда, с които успяхме да закупим тези 4 машини. Стойността на такава машина е около 500 евро. Тоест успяхме да купим дори няколко пакета с брайлова хартия. Здравейте! Много ми е приятно да се запознаем. Казвам се Ралица. В разговор между нас и ръководството на училището, те ни казаха, че след 1989 година държавата не е закупила нито една такава машина. Живота на една такава машина е приблизително 20 години. Затова може да си представите каква беше нуждата да се закупят тези машини. И колко беше важно за интеграцията на тези деца да имат възможността да се научат да пишат и да четат. А без една такава машина това е невъзможно. За хората, които не са запознати, тя е като листа и химикалката на първокласника. Той без лист и химикал не може да учи. Съответно, дете без машина не може пълноценно да се развива и да се обучава. Така започва инициативата с младежката организация Ротаракт в София. Първоначално имат подкрепата само на лондонския Ротари клуб, който дарява първите 1000 паунда. Впоследствие от българския Ротари клуб решават да помогнат, като добавят още 1000 паунда. С пари помогна Софийския клуб Ротари Витоша, Софийския Ротаракт Витоша Изгрев, от който съм аз член, помогна с работа, ентусиазъм и организация. Ето и една случка, показателна за отношението на чужденците към проекта. След приключването на проекта бях поканена от един клуб в Лондон, Ротари клуб в Лондон, да представя този проект. След презентацията един господин дойде при мен и каза: тази история много ме трогна и на драго сърце бих ви дал пари, ако това не ви обижда. И аз казах: не, това въобще не ме обижда. И всъщност той извади 100 евро и ми ги даде на ръка. Дори не ме познаваше, не беше член на тази организация. И това ми направи огромно впечатление как просто от една презентация от 5 минути някой може да извади и да даде 100 евро. Йоана и останалите се надяват, че в бъдеще ще могат да разширят проекта. В момента работят по няколко каузи, насочени към училището Луи Брайл. Може би нашата амбиция и нашето желание накара хората да дадат пари. Йоана учи в един от най-престижните университети в Лондон, LSE. Казва, че онова, което я мотивира да посвещава времето си на благотворителни каузи вместо на личното си развитие, е да даде добър пример. Всеки казва какви са проблемите, но никой не прави нищо по въпрос. И въпреки, че това, което ние направихме като организация, не е нещо кой знае какво, но това е едно добро начало.